Чудо. Ух! Много загря пръста. Все още не е съхнало за лицето ми. It's time! Здравейте, хора! Аз съм Дани и добре дошли обратно в моя канал. Така, да изключим колко съм рошава и как съм се начорлала с тази... Okay. Начорлала, има ли въобще такава дума? И съм чорлава с тази жилетка и съм се нагънала с нея. Но е много студено, като днес е 24 декември. Ще да кажа януари, но не, днес е 24 декември, което означава, че тази вечер е бъдни вечер. За тези от вас, които не знаят, аз съм християнка. Не празнувам Коледа, празнувам Рождество Христово, защото така гласи християнската традиция. Но днес ще правим Get Ready With Me. Дано паметта ми не ми свърши на телефона, защото тогава ще е ужасно. Като ще прецака всичко. И да започваме! Тъй като ми свърши хидратиращия крем, ще се прави хидратиращата маска на балея, която ми е дачи сестрата на мъжа ми. Миглата ми е тук пада ли? Не мога да повярвам. Вчера си ги сложих. Добре. Ще се сложи и ще се върна. Добре, хора, реших да го направя на клип, защото не знам, обаче, вижте, отворих я, тя е нещо като кремообразна маска, те да знам. Мирише чудесно, много вкусно, вижте, аз за първи път виждам. Добре, защо не за първи път виждам такава маска? За първи път се слагам маска на балея, нещо другото. Пише, че е хидратираща. Така. Много е тъпо, като ми го няма лентата за крем. Някъде я набутах и забравих къде. Много е студено. Вижте по ръцете ми кремата по маската. В принцип останалите маски са с някакви серуми, такива, обаче на тази изглежда има някакъв хидратиращ крем или не знам, обаче наистина, вижте бялото, някакъв крем има тази маска. Ще се върна след 15 минути. Какво ще кажа за маската ми? Защо ми слаби хидратиращия крем? Кажи нещо. Дай ми целувка. Ще ми дадеш ли целувка, докато съм с маска? Време е да махнем маската. Малко ми е голяма. Добре. Ако изключим факта, че цялата ми уста беше от крема на маската, аз това няма да го изтривам. Ще го оставя да се пие в кожата ми. Да, докато това засъхва на лицето ми, ще си правим косата. Да. Ще си правя косата ретро. Знам, че първо трябва да си правя грима преди косата, но това чудо... Много загря пръста. Все още не е съхнало за лицето ми. Изгорих си челото.
се върна като си направя цялата коса. И ето го е крайният резултат на косата ми, като ще сложа тези две фиби, за да може да не ми пречи. Ето така. Мали, челото ми как изпъкна. Представете си така да излезе на нова година, на бъдни вечер. И изгори се челото на много места, така че нищо чудно тази вечер да имам петна от белези. Не изгоряло. Така, започвам с веждите и после с очите. Хора, вече навън пада светло. Тъмно. Вече навън пада тъмно, а е само 4 часа. Така че извинете, ако светлината е малко или даже много ужасна. Все още не съм си взела LED лампа. Да, изглеждам супер. Ти. Хора, пробих целия свят. Пробих целия шкаф, за да се намеря още една такава четка, защото имам две. Една по-тънка, една по-дебела. Не, магически няма. Всичко ще правим с една четка, да се надяваме всичко да стане окей. Като забравих да се залепя текста. Добре. Навън страшно се стъмни, като имам този пинк цвят. Моля ви, умолявам ви, не ми се смейте, че ще правя всичко с една четка. На всеки му се е случва да губи четка. Ще се справя, обещавам ви, на другото видео обещавам, че ще съм с четка. Към крайчето взимам ето този цвят, като палитрата ми вече е станала ужасна. Като взимам черничко, минимално количество, каквото ми остана. Трябва да се получи нещо такова. Аз на крайния резултат ще да сложа снимка, защото знам, че не се вижда много хубаво на камерата, заради грозната светлина. Взимам ето това кафяво. Да се го слагаме ето тук и трябва да получим този ефект. Брокат. Нямам мигурна четка, затова взимам ето тази, на която живота е чути отдавна и слагам добре. Хора ще ми кажат защо не снимам оттатъка, но оттатъка нямам огледало, на което да се виждам, за това и не снимам пък ето тук. Имам. Иначе трябва постоянно да идвам тук
О, боже мой, забравих да го почистя. Така, още сме с Fit Me. Мислех, че ще свършим много бързо, но всъщност ме издържа толкова много. Ай! Тук ще се цепах панталона. Аз вече не се гримирам толкова често. Като ще ви кажа как да се разнесете нещо. Коректор и ружа правилно, без да има останки на места, на които не трябва да има, или да не разнесат хубаво, като го затопляте ето така на ръката си и потупвате със същата четка, с която се разнесахте в фондютена, за да се блендира както трябва. Ми са ви нужни 50 четки. Така принася по-топъл вид. Чудесно с фондютена, защото реално като има останало на четката фондютен и коректора заедно се блендират чудесно. Това видео 100% няма да го видите на 24-ти, ами ще го видите след това. А може на един ден да ви кача 2 видеа плюс унбоксинг подаръците ми от Бъдни вечер. Така. Понеже това количество не ми стига, се затоплям още минимално количество на ръката, като начинението. Така малко с ръка, че леко прекалих. Взимам останалото количество от ръката и на челото ми. Кремообразния руж. Ето, и с четката потупваме. Като даже аз мисля, че сложих много. Така. И разнасяме. И сега вече се слагам коректор преди другите неща. Слагаме си бронзан, като аз ще го потъпвам ето така. Ще сложим малко на ръката. Не прекаляваме с него. Повярвайте ми, не вярвам, че точно аз ви го казвам това. Ружче. След като имаме от тук, от кремообразния руж, се слагаме на болските и го повдигаме нагоре. И който иска, леко за сладостно, но след. След като сложих пудра на чинето, но след очилото и оставих ето тук да се подава, правим лип комбо. Правим си лип комбо, като мисля моето лип комбо, так червен червил на Max Factor и лип лайнер. Минаваме с коректор с четката, с която си правихме бежите. И
highlighter.